Беновска продължава да пита политиката глупако. Кой на какво основание искрено и може ли да управлява Перник? Ще отговаря Вяра Церовска, кандидат за кмет на ГЕРБ. Беновска пита. Купуването и продаването на гласове е престъпление. И продължаваме нататък. Една дама, която досега е управлявала Перник и се кандидатира за втори мандат. Това е госпожа доктор Вяра Церовска от ГЕРБ. Добър ден, госпожа Церовска. Добър ден. Добре дошла и ви пожелавам да спечели по-добрия. Заповядайте. Носите ми всъщност книга, която е Васил книга Левски на община Перник, инициативен комитет. Това е всичко събрано за Васил Левски от един невероятен художник, Александър Стефанов. Много внимателно подбрано, много хубаво написано. А защо Васил Левски за Перник? Това е книгата, която ние направихме не за Перник, ние направихме за България и за нашите приятели. Това исках да чуя, че да. Един регион може да има и държавническо мислене. Да, беше в чест на рождения ден на Васил Левски. Нека да оставим тук, че е много тежко. Позволете ми аз да ви подаря книгата на един философ в политиката, както аз се изразявам, Ахмед Доган. Това са думи, произнасяни преди 20 и няколко години, но ако ги прочетете, ще видите, че са валидни и днес. Благодаря ви. Преди да започнем разговора, да си позволя да ви... Спортувате ли? Спортмен съм. Айде, съм спортист. Дръжте здраво българската, здравата българска червена ябълка за късмет. Какво ядете, ще наблюдаваме дали гние. Кое е онова, което мотивира един лекар да иска да управлява една община? Да си лекар означава да си близо до хората. И то до техните проблеми. И до всичко, което ги вълнува. Аз никога не съм била лекар на лека позиция. Винаги съм се занимавала с доста трудни проблеми. И съм била до пациентите си дори тогава, когато те са били сами. Веднага ще ви спра, защото за пръв път сте тука. И това е кампания. Моля, обърнете се към камерата. И кажете, коя е Вяра Церовска? Какво? Как вие бихте се представили? Аз съм перничанка, защото се явявам на кампания. Би трябвало да започна от това. На 57 години съм. Завършила съм медицина. Работила съм като участъков лекар, работила съм във второ вътрешно, работила съм в спешен център, 14 години съм била началник на диализа, малко над 4 години съм била директор на Пернишката болница, 2014-2015 бях народен представител, след което се кандидатирах и 4 години съм кмет на Перник. Деца, внуци? Нямам внуци, имам прекрасно семейство. Четеше на скоро сте ожени сина си. Да. И тя е лекар, и снаха ми, и сина ми е лекар, и съпруга ми е лекар. И мога да кажа, че така това е един много истински мой кръг, в който се чувствам щастлива. Живея в Перник, в дома на родителите ми. Много топло някак си прозвуча всичко това. Хората в Перник... Защото Перник е традиционно червен град от много години. Даже се говореше дълги години, че това е така региона на по-раншния лидер на БСП и после президент Георги Първанов. Как ви приемат, как се пренастроива дясното мислене? Аз мисля, че освен дясната политика, смятам, че много близо съм била до хората във всичките тези години, аз и моето семейство. И това доста помогна за това някак си по-леко да се премине от червено към дясно управление. Все пак. Добър отговор. И така, да се върнем към... Според мен най-големият проблем на Перник, това е чистотата на въздуха. Още повече, че точно непосредствено преди началото на предизборната кампания имаше случаи с протести граждански,
които доведоха до спиране на ТЕЦ Перник, до спиране на топлоподаването. Как ще се справите с този въпрос? Вижте, аз съм убедена, че трябва твърде много да работим за това. В Перник въздуха да бъде по-чист, фините прахови частици да бъдат по-малко, контрола да бъде по-сериозен. Но не мога да не се върна към историята на Перник и чистотата на въздуха в нашия град, защото в Перник работеха мартеновите пещи на завод Стомана. ТЕЦ Перник работеше без филтър, срещу него беше кломир. И влизайки... За кои години говорим? Ми говоря за годините на соц. Нашето детство? Да. Така? В самия център на град Перник беше завод Струма, до него лиарните, пушеха комините на механична фурна, на завод Кристал, на ТЕЦ Перник. Тоест, искате да кажете, че перличаните традиционно са свикнали да живеят за мърсен въздух. Така ли да ви разбирам? Те живееха в много по-мръсен въздух и всяка къща, тъй като това все пак е града на миньорите, всяка къща гореше въглища, за да се отоплява. И има едно стихотворение на Лиана Даскалова, само че аз ще кажа: този град, в който в миг почернява най-белия сняг, как би могъл да бъде забравен. Това е Перник от моето детство. Много сме си играли с снега и знам колко бързо наистина ставаше черен и потънал в сажди. Има... А днес снега така ли е бързо почерняващ? Бих казала, че не е точно така. Защото все пак има контрол на въздуха, няма редица от тези предприятия. Къщите се развиват доста преди нас като държава и като град. Едни са на климатици, други са на пелети, трети са на ток. И малко са тези, които към настоящия момент се отопляват на въглища. И ще ми позволите моето лично мнение. Все пак теца при един добър контрол е един от не най-тежките замърсители в нашия град, защото е само един. А пък се отопляват почти всички административни сгради към този момент. Много училища също са на ТЕЦ. Така че ние има какво да направим. Имаме изготвена програма, приета от Общинския съвет. Ние самите сме започнали да се справяме, да търсим мерки за чистотата на въздуха. Като пример бих могла да кажа, че имаме 44 санирани блока, че работим за това да има по-добра инфраструктура, колкото и да е трудно, че в нашия град има промяна в транспорта в момента, в който аз станах кмет. По-повишени изисквания към самите автобуси, които в момента обслужват градския транспорт. Тоест, вие комплексно се опитвате да... Да решаваме част от анализирате, проблемите. Дали, да. Замърсителите на въздуха и да ги игнорирате или най-малкото да усъвършенствате тяхната дейност на това. Но да ви върна към ТЕЦ Перник, изглеждаше малко предизборно. Изведнъж Вяра Церовска се хвърли да защитава чистия въздух и спря ТЕЦ Перник, защото гражданите протестираха. А после се оказа, самата вие казахте току-що, че се оказа, че ТЕЦ Перник не е най-големият замърсител, че вие сама, даже го установихте, го съобщихте, че големият, по-голям замърсител от ТЕЦ Перник е Стомана Индъстри. А когато говорим за замърсяване на въздуха, никога няма само един виновен. Знаете, че и транспорта градския е твърде оживен. Но дайте, това, тази ситуация бих искала да кажа, че се разви наистина под гражданското напрежение, което се оформи. А пък мисля, че твърде много бяха провокациите към перничани в един доста сгъстен период от време. Което... Какъв смисъл? Ами те бяха през вечер. И мога да ви кажа, че към имаше... Към перничани или от страна на гражданите? Кой към гражданите? Ми това бяха, предполагам, може би е имало и различни фирми. Така или иначе... Наистина имаше замърсяване. Не ви разбирам, политически провокации или замърсители вече? Не, аз ви говоря за замърсители. Аз ви говоря за това, че имаше вечери подред, дори в които се установяваше, макар и за кратко, една тежка, задушлива миризма, която си представете колко много дразни жителите добре, на нашия град. Добре, но все пак не е ваша работа. Вие не сте РИОСВ. Вие как изведнъж една вечер открихте, че Стомана Индъстри, защото наистина само вечер се случваха тия работи, е замърсител?
Не, то не е една проверка. Проверките, които ние правим, те са комплексни. Просто помня, аз не съм следила всичко. Дятел, че една вечер го съобщихте внезапно и казахте, не е тези Перник. Аз не съм го съобщила. Съобщиха го РИОСВ. Те правят констатациите, те издават решенията, те правят предписанията. Но специално в Перник бих искал да кажа, че това беше една много комплексна проверка, която направихме заедно и общината участваше със свои представители. На всяко на всеки един въпрос какво се случва в Перник, независимо от това в кой час на деня е, а това обикновено се случваше през нощта, ние също изкарвахме свой представител от отдел екология, заедно с представители на РИОСВ, за да може да търсим кой причинява това неудобство и това замърсяване през нощта и тази миризма на перничан. Отделно ще поговорим за РИОСВ след малко, но искам един въпрос, сега се поражда в мен. В ТЕЦ Перник РИОСВ разпореди да се сложат, не помня точния брой камери, които 24 часа да наблюдават какво се гори, дали не се нарушават предписанията, които са дадени на ТЕЦа. А в същото време не разбрахме за стомана индустри какви мерки ще се предприемат. Когато имаше проверките в ТЕЦа, ТЕЦ Република, ТЕЦ Перник го няма, аз също участвах в една нощна проверка на ТЕЦа и трябва да ви кажа, че установихме само въглищен прах. Така. Проверихме внезапно, така както хората се оплакваха. Най-вероятно предприятията понякога пропускат да включват филтрите, които са за очистване на въздуха. Защото все още те си работят и ТЕЦ Република, и стомана. Само, че нямаме такива оплаквания от задушлива, тежка, неприятна мисля. Добре, на ТЕЦ Перник – Република се сложиха камери. Колко на брой бяха? Помните? Ами, камери, които са 24 часа правят мониторинг. И ще правят 6 месеца записи. Да, първо върху зоната, в която се разполага буклука, и второ на лентата, по която се изпраща към пеща, за да гори това, което трябва да гори в пещите. А на стомана индустрия направиха ли са такива предписания? Ние след тези мероприятия, които ги направихме, бих казала през нощта, нямаме оплаквания от перничани, което означава, че най-вероятно РИОСВ е реагирало и е направило необходимите актове. И това съм абсолютно убедена, защото с тях непрекъснато поддържаме връзка. Необходимите глоби, които се налагат на предприятията и явно те са си взели поука към този момент. Когато говорим за РИОСВ, когато възникна случая с ТЕЦ Перник тире Република, излезе на бял свят факта, че РИОСВ не им е давало повече от година разрешително да изгарят отпадъци. Говорим за биомаса, тези регламентирани отпадъци, които знаете, че е даже полезно да бъдат изгорени и превърнати в гориво, отколкото да се унищожават по друг начин. Не намирате ли, че РИОСВ трябва малко да бъде активирано от местната власт в името на населението на даден регион? Аз мисля, че това е една задължителна връзка. Когато ние правим някаква проверка или имаме сигнал, почти няма случай, в който да е само общинския инспекторат. Задължително е да бъде ангажирано и РИОСВ, и РЗИ, и Агенция по храните, ако се налага, и органите на МВР. Първо, защото това е по-отговорно към самата проверка, и второ, защото се дава и по-голяма обществена информация за това какво се случва. Да, аз го казвам чисто технически, защото горенето на биомаса, както знаете, това е всеизвестен факт, е екологически в много по-голяма степен чисто. И ТЕЦ Перник изрази готовност, е изразило пред РИОСВ готовност да направи една голяма инвестиция, за да има съответната инсталация, която да извърши това горене на биомасата. Това е в интерес на общината, на гражданите.
Бих искала да кажа, че ставаше въпрос за РДФ Бокуци, които бяха на площадка на ТЕЦ Република. Да, но май не се доказа, че те са ги горили. Не се доказа, че са ги горили, но тези бокуци бяха изнесени от площадката на ТЕЦ Република. Да, но аз питам за биомасата, която искат да горят ТЕЦ Перник. Вие не бихте ли подкрепили това? Аз се разбрах, да, ще са го подкрепили, но как ще се развият нещата? Не, ние нямаме становище по тази тема. А ще вземете ли? Разбира се, аз смятам, че всичко, което се случва, трябва да бъде свързано с общината, защото така или иначе, независимо, че ние не сме РИОСВ, ние сме в голяма степен гласът на перничани. И мисля, че когато има такава тема, това е тема, по която трябва да се говори. На перничани трябва да им бъде ясно какво точно иска да направи ТЕЦа, каква инсталация трябва да постави, ако е необходимо, къде друга да има такава инсталация. Не е лошо тази инсталация да бъде показана на перничани, защото когато ние излизаме всяка сутрин от нашите домове с буклука, трябва да знаем какво точно ще се случи с него, къде отива. Той не излита. Буклука не бива да остава около нас, но би трябвало да бъде съхранен или унищожен така, както е необходимо. И най-добрият вариант е, ако като резултат от това се получи продукт, който би могъл да се употребява пак. Много са примерите за това, как може да се употребява. Да, вие направите в момента едно много ясно заявление, че Общината и РИОСВ заедно с ТЕЦ Перник работите и ще продължавате да работите в една симбиоза в името на чистотата на въздуха, на съвременните горивни източници, не така, в името на екологията и и в името и на удобството на нашите перничани, да. Мога да ви кажа, че ТЕЦ е един много по-добър вариант за отопление, за топла вода и за комфорт на гражданите, като един единствен източник, отколкото индивидуално отопление. Веднага имам една изненада за вас. Онзи ден говорих с кандидат за кмет на Радомир Калин Иванов, ВМРО, Български демократичен център, който излезе с така идеята, че ще направи предложение за разширяване на подаването от страна на ТЕЦ Перник към Радомир. В името на това, което казвате вие, че топоподаването е много по-добро за гражданите, отколкото горенето на твърдо гориво и друг вид отпадъци. Бихте ли участвали общината в един съвместен такъв проект на топофикация и да потърсите и европейски средства? Ние няма как да не участваме в един такъв проект, защото всичко, което се случва на територията на Перник, така? Е непосредствено свързано с дейността на общината и на общинската администрация. А всичко, което ще доведе до подобряване и на работата, и на качеството, и на комфорта на гражданите, е наша грижа. Ами ето сега направихме новина, която може да ви е полезна през оставащата седмица. Че ако станете кмет на Перник, и околните градове и населени места могат да се здобият с топла вода и парно от ТЕЦ Перник. Дори не могат да си представят колко ще им бъде по-добре. Благодаря ви за това. Последни минута и 30 секунди, върнете се към камерата и кажете най-важното, което искат перничани, което искате да кажете на перничани, за да гласуват за вас. Разбира се и бюлетината. Гледайте камерата. Аз бих искала да се обърна към моите съграждани и очаквам тяхното доверие и тяхната подкрепа за това, което ние показахме през тези 4 години. За трудностите, с които ние успяхме и се преборихме. За бъдещето и мечтите на Перник, които не на едно място аз споделих с моите съграждани. Нашата бюлетина е 43. Ние сме за един модерен, социален и красив град. Много ви благодаря за това участие. Подарявам ви клубната тениска Беновска Пита за късмет на тези избори. Ако спечелите втори мандат, тогава ще дойда да ми отговорите на живо, разхождайки се из града. Защо? Много въпроси има се защо. Заповядайте, желая ви успех. Благодаря ви. Вземете си.
Благодаря. Така, подаръците за късмет. Благодаря ви още веднъж, че бяхте. И аз ви благодаря. Заповядайте, успех. Мерси. Това беше, уважаеми, ръкува се Вяра Церовска с Ангел Джамбаски. Това беше, уважаеми зрители, госпожа доктор Вяра Церовска, кандидат за кмет на Перник от ГЕРБ. След каш продължаваме нататък в кметските избори. Кой на какво основание иска, но и може ли да управлява София? Ангел Джамбаски, ВМРО. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Беновска пита.